ГЕРБ отново с полицейски ботуши погази българската конституция. И това не са само тези 11 дела. Конституционният съд, а вие вече познавате решението и мотивите му, каза, че с този член 4А, става по заради пенсии, ГЕРБ е погазил 7 текста от българската конституция. 7 текста са нарушени. Само с един член нарушават 7 текста от българската конституция. И затова казвам, че с полицейски ботуши газят основния закон, който кара край на грешата по ние от юридическа гледна точка със старай да гарантира нашите права като български граждани. И това създава хаос. Не само както господин Станишев каза и при пенсиите, и при филмовото, и други бюджетни проблеми. Тук сега създава хаос в пенсиите, пенсионното осигуряване. Пряко това касае над 100 000 български пенсионери, български граждани. Разбира се, макар и косвено, се отнася до всички пенсионери, т.е. до милиона. Включително и за всеки един от нас, тъй като ни правим вноските в пенсионерите. И това не е само продукт на едно конституционно невежество, което ние наблюдаваме вече почти 2 години. ГЕРБ и някои от неговите представители си въобразява, че могат да стоят над закона, даже над конституцията. Защото ние от опозицията ни веднъж сме отстоявали и в пленарна зала да не се приемат включително този текст, че той е противоконституционен. И затова ние сме се подписали до искането до конституционния съд. Но няма кой да чуе. Разбира се, прави чест на конституционния съд, че за сега успешно отстоява, го бих казал, защитава основен закон. Тук искам да обърна внимание, ако ми позволите, защото в пресата излиза не точно вчера, че има 4 особени мнения. Знаете, конституционният съд състои от 12 съдии. Всички 12 съдии са подписали решение. Всички 12 съдии са за това, че член 4А за ранното пенсиониране и прехвърлянето на тези фондовете е противоконституционен. Тоест, ние бием, образно казвам на спортен език, с 12 на 0 ген. И вижте, има 4 становища, но становището не е особено мнение. Напротив, тези, които са писали становища, искат да допълнят, да подсилят мотивите на самото решение. И ето какво казва за закона. За 4А. Такъв административно-команден подход е типичен за недемократичния, тоталитарен тип на управление и свързаната с него централизирана икономика. Тоталитарен тип управление. Не го казва Любенко Резов. Казват го конституционните съдии. 8 от които са професори. А другите най-авторитетни юристи не са червени. Ето. Разбира се, тук може би ще ме попитате, но ще помоля и господин Стойнев да продължи. Конституционното решение има по силата на самата конституция действие за бъдеще. Да, това е така. Но тук казусът е доста особен. До сега не сме се изправили по такъв казус. Защото има и около 108 милиона, които стоят в нови. Какъв е становището и мотивите на Конституционния съд? Това е пътя за уреждането на възникналия не само финансов проблем,
но чисто човешки проблем на тези хора, които, знаете, това са тези хора, които полагат много тежък труд, това са миньори, подолари, специи и така нататък. И така нататък. Ще помоля, аз не мога да дам думата на господин, защото той като председател на социалната комисия, без да има и капка медалята за работа, сега ще трябва да понася отговорността за чужди грехове.